Брат за брата да го духа парата. Познай с какво се занимавам. Ти ще бъдеш пазителя на кутийката. Добре. Искам ти да вземеш... what the fuck? Та карта вече е гибердясъл. Искам да вземеш някоя друга. Добре. Трябва ли да гледам? Да, вижте. Напиши си името. Служи тук. И аз не ви казах, този клип е спонсориран от Контрабанда. Контрабанда.bg. Кефът ли ви сникърсите? Да, са готини, да. Лач, искам да подържиш картата. Окей, нещо странно се случва. Не знам дали виждате, има карта в Няма шанс, брат. Стига, бе, брат. Коя беше твоята карта? Вале... Купа? Стига, бе, брат. Как го е? Не знам, ти ми кажи. Бас. Ти даже си я скъсал нещо. Малко... Подарявам ти я. Добре. Let's go. Чуда ви се, що не крещите. Дай направим едно за камерата. Не е нагласено, никога не е нагласено. Ево, момчета, бъдете здрави. Контрабанда БГ, Дани the Magician. Отваряйте телефоните. Бързо!